14% от населението на България страда от психични разстройства. Това сочат данни на Националния център за обществено здраве и анализи. В България опитите за самоубийство са 10 на 100 000 души. По тези данни ние попадаме към държавите с средно и ниско ниво на самоубийствата. Докато в света се наблюдава една възходяща тенденция в тази насока, у нас случаите намаляват, отчитат специалистите. За първите 6 месеца от 2019 година регистрираните самоубийства във Варна и областта са 100, докато миналата година са били 124. Нича не вярвам на статистика, тя не е точна, защото тя отчита айсберга, тя отчита видимата част, а невидимата долу е много по-широка и много разнообразна. Така че като говорим по този проблем, трябва да бъдем внимателни и да не се успокояваме, че има такава тенденция. Един човек да страда, двама човека да страдат, около него има още няколко човека семейен кръг и ние трябва да бъдем осторожни да обръщам внимание. Всички ние можем да помогнем за тези 40 секунди да спасим един човешки живот. Акцентът на Световната здравна организация по отношение психичното здраве е превенция на самоубийствата. В световен мащаб стартира кампания 40 секунди на действие, да работим заедно за тяхното предотвратяване. Според мен тези две теми, самоубийство и стигма, са ключови теми. Ако спомните, преди една година пак бяхме тук с част от вас, тогава говорихме за персонализирано лечение, но темата стигма е много важна тема. Стигмата е причината тези хора да бъдат с печат, да бъдат с, в кавички слагам всичко, разбира се, да бъдат с жълта книжка, да бъдат изолирани в края на градовете. Основна роля за предотвратяване на самоубийствата имат не само специалистите, а и всички ние. Трябва да бъде повишена информираността по този проблем и да се създадат политики за превенция на психичните заболявания. Обществото ни никак не е толерантно към страдащите от тези болести. Те имат нужда от помощ, от подкрепа, от разбиране. Категорични са специалистите.